Здравейте, уважаеми зрители! Днес в първата половина на предаването ще ви покажем първата част от заснетия видеоматериал за 11-то издание на един от любимите на екипа ни кулинарни празници. Става дума за празника на кокошата чорба, който в Лясковското село Козаревец празнуват ежегодно през септември. Организатори са община Лясковец, кметство Козаревец и местното читалище Земеделец 1899. Освен големия кметски казан с 100 литра вкусна чорба, в парка пред читалището къгриха още 15 казана на участници от Козаревец, Драгижи, Вомерданя, Лясковец, Добри дял, Джулуница, Правда, Владислав, Асеново и Балканци. Журиращата комисия на кулинарната надпревара беше съставена от професионалисти в бранша – Ралица Рашева, Пламен Караджов и Борислав Банов. И така, време е да ви пренесем с звук и картина в Козаревец. Започваме с кадри от официалното откриване на кулинарното събитие. Заради благоденствието на тази земя и нейните жители, днес, ден след Рождество на Пресвета Богородица, ще започне 11-тото издание на фолклорно-кулинарен празник Ден на кокошата чорба. Добре дошли, скъпи козаревчани и гости на нашето хубаво село. Днес ще имате възможността да покажете, както винаги за 11 години, своите умения в приготвянето на кокошата чорба. А за да бъде трапезата ни пълна и харна, всички ние ще се насладим на фолклорните изпълнения, на самодейните състави от региона и гости. Благодарим ви на всички вас, кулинарни отбори, любители, танцори и певци, че се отзовахте и направихте този празник възможен. Общински фолклорно-кулинарен празник Ден на кокошата чорба се реализира с подкрепата на община Лясковец, кметство Козаревец, читалище Земеделец, семейство Ваня и Ашот Погосян, семейство Сийка и Боян Люцови, Ралица и Семен Дарови, Кристина и Илян Люцови, Васил Христов и Емил Божанков. Да уважат нашия хубав празник, сред нас са доктор Ивелина Гецова, кмет на община Лясковец, Димитър Николов, народен представител в 49-то Велико народно събрание, областният управител на област Велико Търново Ивайло Здравков и госпожа Галина Банкова, президент и управител на няколко фирми на територията на Козаревец, която храни много от нашите семейства. Добре дошли да им пожелаем. Сред нас са и кметове на населени места, директори на фирми и организации от Козаревец региона, общински съветници, но все приятели на село Козаревец. Уважаеми жители на село Козаревец, уважаеми гости, уважаеми жури, скъпи приятели, всички днес, които сме се събрали за 11-ти път тук в село Козаревец, за да уважим този чудесен празник, за 11-ти път село Козаревец става сцена на вкусните български гозби, на чудесната българска музика, на кръшните хора и най-вече сцена на майсторите на приготвящи вкусната пилешка чорба, която пък стана запазена марка на село Козаревец години наред. Аз се радвам, че този празник стана традиция за това село. Радвам се, че всяка година участниците се множат. Радвам се, че толкова много хора питат и искат да знаят кога ще се провежда този празник в село Козаревец, защото той стана едно неминуемо, важно и чакано събитие от културния календар на община Лясковец. Искам да пожелая на всички добро настроение, участие в всички забавления в днешния хубав празничен ден. Играйте, пейте, забавлявайте се, защото това остава и това пълни сърцата на хората. Виждам, че всичко е на лице. Казаните вече къкрят с вкусната чорба. Хората са тук, усмихнати, заредени с емоция, положителна, с усмивки. Чакат началото на празника. Виждам хубавата българска традиционална носия да се разхожда в парка на село Козаревец.
певците и изпълнителите са тук, така че 11-то издание на общинският празник Ден на кокошата чорба може да започне с пълна сила за всички вас, за доброто ви настроение, на добър час на неговото издание и нека всички заедно днес се веселим и се радваме на този чудесен празник. Честит празник от мен! Добър ден и от мен! Особено ми е приятно да присъствам и да открия 11-то издание на Кокоша чорба, село Козаревец. Тук е мястото да благодаря. Да благодаря на работните ръце, на всички козаревски жени, на всички уния жени и мъже, които дойдоха от съседните общини. Този празник, както каза и доктор Гецова, се наложи в културния календар на село Козаревец, община Лясковец, защото най-малко от 3 общини присъстват кулинари. Днес на 11-то издание къкри 14 казана с вкусни кокоши чорби. Тук е мястото да благодаря в лицето на доктор Гецова на община Лясковец, на настоятелството на читалище Замеделец, на ловна дружинка, на спортна дружинка, на всички уния, които ми помагат и са плътно до мен. Благодаря ви, мили хора. Понеже вчера беше празника на Света Богородица, нека пази България, нека пази Козаревец, бъдете живи, здрави и нека 11-то издание на Кокоша чорба 2023 в село Козаревец да започне сега. Благодаря ви! Скъпи гости и приятели, добре дошли в най-хубавото село на Лясковска община. Добре дошли в Козаревец. Отново в чест на рождество на Пресвята Богородица организираме този празник, за да пеем, танцуваме и готвим за здраве на козаревчани и просперитет на селото ни. Бъдете честити вие, наши гости от Владислав, Балканци, Асеново, Правда, Жулюница, Мерданя, Добредел, Драгижево, Палици, град Велико Търново, град Горна Оряховица, град Лясковец. Нека Божията майка ви закриля. Благодарим от сърце на всички козаревчани, фирми и организации за помощта да продължим традицията и превърнем деня на кокошата чорба в истински празник. Днес не ще са важни наградите и отличията, а доброто настроение, желанието за участие, вкусната храна и хубавата музика. Днес всички вие ще сте победители, кулинари, певци и танцори. Всеки пожелал да участва е завинаги наш приятел. Читалищното настоятелство желая спорна работа на журито, на участниците добро настроение, а на гостите на здраве с козаревска ракия. Честит празник! Благословение на нашия Бог, всякога сега да ми ги побег и веков. Амин! О Господ, я вися нам, благословен гради во име Господне, Бог и Господ и се яви на нас, благословен едищият името Господне. О Господ, я вися нам, благословен гради во име Господне. Рождество Твое, Богородице, Дево, радото жести все вселени, и с Тебе, Богосия, Солнце, Правди, Христос, Бог наш, разруши клятво, даде благословение. И обратно смърт, дарва нам живот вечни. След официалното откриване на 11-то издание на празника на кокошата чорба в Козаревец, стартира и фолклорна програма с участието на певчески и танцови състави от общината и района, както и с гост-изпълнители, дует Амфибия и внучките на народната певица Гуна Иванова, Ива и Велислава Костадинови. А нашият екип се постара да заснеме подробно и музикалната, и кулинарната част на празника. Thank you.
Здравейте, честит празник! Благодаря, добре дошли на нашия хубав празник Кокоша чорба, който се провежда винаги на Малка Богородица, Рождество на Пресветата Богородица, но понеже е делничен ден, днес в събота ще направим този хубав, прекрасен празник. А нека да се представите за нашите зрители. Да, казвам се Дочка Габровска, председател съм на културен клуб на пенсионера Здравец, село Козаревец. И това е нашия щанд, подреден, нареден. Като домакини, вие сте в началото на алеята. Много богата аранжировка, много богати маси представяте. Нека да кажете с какво се подготвихте за гостите днес. Ами за този празник се подготвим може би вече десетина дни. Нали? Два казана с чорба, кокоша чорба врат, отделно друг голям казан с ориз с кокошо месо и всички ястия, които са тук на трапезата, са свързани с кокошката, с яйчицето, нали? Всичко свързано с този празник. Да. Всички тези неща са подготвени от членовете на пенсионерския клуб. Ние имаме специална група кулинарна, която ходи по всички, почти на, така, на много кулинарни събори. Тя подготвя тези вкусотии, тези хубави неща. Нека да ги изброите. Ами, пилешко фрикасе, баници, мифини, ейчица за булини, точната рецепта сега аз не мога, не съм го правила, не мога да кажа. Ордьовър с яйчица, друг ордьовър с яйчица маргарита, други кошнички с яйчица, палачинки, питки, други десерти, всичко. Баници виждам да. Пържем и мекиси. Това е. Всичко, в което включва яйца, вероятно. Да, да, абсолютно всичко, което включва яйца и свързано с кокошката. Да. А за коя година се организира празник? Ами от 2012 година е този празник. С голямо нетърпение го чакаме, подготвяме се с радост и стараем се. Хайде сега да отидем до казаните, за да видим как приготвяте ястията, с които ще гощават. Да видите точно сега на двата големи казана и той е в Харании, Бакър. Там става най-хубавата чорба. Ние не готвим в други съдове. Само в такива съдове готвим естията си, които са за курбан. Добре, отиваме там. Да, отиваме там. Вече сме до огъня. Нека да кажете каква е рецептата. Рецептата е съвсем обикновена, българска, стара рецепта. Вътре врат 4 по 4 кокошки. Задължително, нали? След това си има подправките, лук, морковки, чушчици от тук землището на село Козарев, ние си ги произвеждаме, магданоз и другите са 20 подправки вътре. 20 подправки? 20 подправки има в нашите чурби. Да, съвсем сериозно. Тайна ли са? Като слагаш, то е подправка. Нали, към кокошката. Да. И накрая фиденцето ще сложим, ще се подбъркаме. Виждам, че има и люти чушки. Има люти чушки, те са опукани така, за по-хубави изглеждат. След това ще застроим с яйчица. Пак е свързано с кокошката, нали? И това. А какви са подправките? Да ви върна към подправките. Впечатлихте ме с тези 20 подправки. Пащарнак има, целина има, корен и листа, магданоз, дивисил, мащерка и още има. Да. Участвате ли в състезателната програма? Да, винаги се участваме. Винаги. Да. Много пъти сме печелили първо место. Rani voj, ludo, sončes nebe, Rani voj, ludo, sončes nebe, Rani voj, ludo, sončes nebe.
Здравейте и честит празник! Благодарим, всичко хубаво! Виждам, че тук готвите нещо различно от кокоша чорба и любопитството ме доведе при вас. Нека първо да се представите. Аз се казвам Ганка Димитрова, на 80 години съм. Да сте жива и здрава. Вас ви посочиха като майсторка тук на това ястие. Нека да кажете какво готвите. Ами това е ориз с пилешко месо. Ориза се сварява с месцето подправено и чия пипер, подправки се слагат за пилешки. Всичкото най-вече с щипка любов. Всяка година ли приготвяте това ястие? Да, всяка година. Аз у нас година не участвах в варенето, участвах в чорбата, ама тази година съм тук. Какви са тънкостите при приготвянето му? Виждам, че то всъщност ще бъде яхния. Да се бърка, докато да ни залепни, да му докато ври ориза и после да се кипне, да постои малко, да се поеме водата и стоя на ориза. Поправките е като за кокошето месо и за ориз. За гостите на фестивала ли подготвяте това ястие? Колко порции имат? Най-вече за... Ама най-вече е за официалните лица там, где ще бъдат гости. И вече другото, което стане, го разпределяме от хората. Както чорбата, да и ориза. Харесват ли вашите ястия? Да. Две храни, чорба не стигат, пък ориза не опира. Защото само ние се правим ориз, другите само чорба готвят. Вие като домакини? Да. Добре, благодаря ви за това интервю и ви пожелавам хубав празник. Дай Боже за всички да е хубав празник. На вас също. И на вас. Благодаря ви много и на вас хубав празник. Да. Вие за кой път участвате в този празник? 12 години. Винаги сте тук? Да. Как очаквате да премине днешния ден? Той едва сега започва. Ами, като наготвим ориза, после ще го раздадем на хората, участваме в програмата, ще открием и ние с народни песни. Целият ден така много добре ни действа и се радваме, че много ни посещават. Селото ни е прочуто с народните песни, с ястията. С много работи сме. И с плодородната земя, нали така? Да. Как се казват? Райна Пенева Николова се казва. Хубав празник! Благодаря и на вас ви пожелавам. Добър ден! Добър ден! Честит празник! Мерси, живи и здрави да са всички дошли, гости, съвместни селените всички да са много-много здрави, да хапнат от нашите мекиц. Хайде да се представите! Петранка Златева се казвам, от Козаревец съм, той при нас е традиция. Вече може би 7-8 и повече години правим мекици, замесваме с тестото от предния ден. Имаме си постоянен състав, почти сме. Кулинарки. Да, кулинарки. И певици. Не сме мекичарки. Така. Правим мекици. Хайде да кажете рецептата за тестото. Рецептата е с пресна мая, жива мая го правим. Жива мая, предния ден се замесва с малко прясно мляко, кисело мляко, малко содичка, мая и се замесва с определено тесто, колко трябва да бъде. Престоява през нощта и на другия ден ги пържим. Така, колко мекици ще направите днес? Имате ли представа? Ами, смятаме, че около 300 мекици може и да направим. Зависи от хората колко са. Почти ходим на Жулюнце миналата седмица, 300 мекици ги направим. Днеска не знаем колко ще са хората. Ако има по-голямо посещение, също имаме и маса с домашни приготвени баници, мафини, кексови, които продаваме
И с тези парички, поделя си, правим нещо. Купуваме се за пенсионерския клуб. Помагаме се някъде, като трябва да отидем. За певческата група имат награди. Живота в нашия колектив е много хубав. Традиция е да си правим садки, да си правим екици, да спечелим пари със собствени средства. Ефтино ги продаем, да може всеки да си купи. Да. И пожелавам ви хубав празник днес. Живи и здрави да сте. Да, благодаря и ви да сте живи и здрави. Не се познаваме с вас, ако Мариана бяхте, нали? От още от Хисария на времето бяхме ходили, питки правим там, тогава съм аз. Окормен трапеза е гостувала и в пенсионерския ви клуб два пъти. Да, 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 и там сме правили сърми, баници, мекици, много работи. Идеен е нашия колектив. Така е, да, за това днес сме тук. Почва, сме големи кулинари. Здравейте и честит празник! Благодаря! Тук на нашия празник. Тук виждам нещо много различно, затова се изпряхме при вас. Нека да се представите за начало. Ами казвам се Ценка Димова от Козаревица, която храни много от нашите семейства. Кажете какво има на масата пред вас. Ами малко разнообразие да внесем в празника. Карвинг съм направила от тикви. Предимно това имах, това разполагах. И сапунчетата, които... Вие ли измисляте визията на тиквата? Да, измислям. Виждам от тук, от там мотиви, съчетавам си нещата. Каквото ми дойде на днешния. Какво най-вече обичате да изобразявате? Виждам тук лебеди ли са това? Най-много обичам да изобразявам птици, но не можах да си намеря подходящ материал този път за хубава птица. От кога се занимавате с това? Ами, сигурно вече 10 години. Имаше един празник в Лясковец за първи път. Празник на карвинга. Не бях чувала до тогава. И се позаинтересувах. Имах и една жена от Пловдив, която представи. И ми легна на душата просто. И от тогава започнах. Върху какво друго работите, като плодове и зеленчуци? Какво използвате за карвинг? Всичко може да се използва. Всичко. Какво най-вече ви обичате да работите? Тиквата ли е най-подходяща? Се работи върху тиква, защото тя е най-подходящ материал, така плътен. Добре се работи върху него. Какво се случва с тези красоти, да кажем, след един-два дни? За съжаление не са трайни и ги изхвърлям. Само радо за окото. Да, само радо за окото. Не като дърворезбата да може да стои. Просто правя го и след ден-два вече не може. Това вяква, почернява. Защото това остава. Така. Добре, имайте хубав ден днес. Радвайте посетителите тук. Нека да се радват на това, което сте изобразили. Живе и здрав! И на вас приятен празник желая. Здравейте, добра среща тук в Козар. Благодаря, живи и здрави да сте. Как сте в днешния ден? Настроението е на макс. Супер, супер. Времето е с нас, обстановката, чудесно е. Седнахме с вас тук на този кът, за да ми разкажете с какво добри дял участва в празника на кокошата чорба и за кой път сте тук. Ами за 11 път сме тук, ние сме съседно село, 2 км. Подкрепяте се? Разбира се, с кокоша чорба и съответно интериорчето, погачи, сужук, сланинка, сладки,
Кошницата с плодовете, с зеленчуците. Според сезона. Според сезона, да. Да. Всичко домашно ли е, всичко от вашето село? Всичко е домашно. Да, всичко е домашно. Зеленчуци, плодове, питките изработени от Радка Колева, сиренцето, сланинката Атанаса Куржикова, сужука Иванка Маринова, сладкиша Ганка Петрова, другия сладкиш Радка Колева. От нас, от самите участници, които сме тук. Добре. Днес предимно говорим за кокошето месо и кокошата чорба, но видях, че посочихте този суджук, който така ми прикова погледа. Хайде кажете, как се приготви? Как се приготвя? Имам синове ложи от диво е. Основното е диво. Ние сме се го правили. Може да го опитам. Семейна рецепта. Семейна не се казва. Моя свекър така викаш. Може да хапаш на тумбак, но рецепта на никого няма да даваш. Патент не се дава. Пожелавам ви хубав празник тук днес. Благодаря. Надявам се да вземем първо място. Нашия кът е най-хубав. Хубав ден ви желая. Живи и здрави бъдете. Да се насладим на днескашния ден. Здравейте, честит празник, добре дошли в Козаревец. Честит празник на всички, които са дошли да уважат това село. Как се казвате? Казвам се Марияна Стоянова и съм от Добър дял. Ами, ние сме адашки. Радвам се. Хайде да кажете какво има в тази тенджера. Ами, има бульон от домашна кокошка, зеленчуци, подправки, магданоз, черен пипер и фиденци. Какви зеленчуци има? Морков, пащарнак, чушки, червени и зелени. А в каква последователност се слага? Ами първо зеленчуци, първо завира бульона, после зеленчуците и накрая слагаме месото сварено. То се е сварило предварително, слагаме го и най-накрая вече федето и застройваме. Често ли си правите тази чорба в Добри дял? Да. Вкъщи? Вкъщи, да, от домашна е най-вкусна. А гледат ли се още кокошки, петли в селото? Ами, по-малко, но има. Но най-хубавата чорба е от домашната кокошка? Домашните, да, винаги е най-вкусно. Тази такава ли? Да, и даже и яйцата са домашни за застройка. Благодаря ви за това интервю. Пожелавам ви успех в класирането. Тук има конкурсен характер празника.
Благодаря. Хубав ден на вас. Добър ден. Добър ден. Как се казвате? Откъде сте? От село Осенова. Баба Кунче съм. Баба Кунче, какво си наготвила? Ами че сварихме месото, обезкостихме го, нарязахме завряудата, нарязахме лука, чушки, моркови, моркова го изпържихме, тъй го сложихме, сложихме месото, фидето и ври. И накрая направихме студена застройка. Студена? Да, яйца, кисело мляко, черпи пер, лимончозо, тарус магданоз, тарус и набилка слагаме вътре. Това ли е вашата тайна? Да, тайната е това. Тя нам рядко е има, няма е на много места. Тя е от донесена от Габровския край. Там не има. Пък аз на времето имам братовчетка и оттам се я вадя. Оттам се я имам. Ама това е семейна ваша рецепта? Ами... Така си я правим? Наша, да. Тоже си е толкова с високо тарусът. Често ли правите тази супа в къща? Често, да. Полезна ли? Ами полезна. Много лековета земно време за грип. Пилешка чорба е най-хубава за грипа. Ама от домашна кокошка, домашно? Ама те са домашни. Домашни кокошки са. Гледате ли си все още? Гледам си. И пилята имам, и кокошки имам. А ви към 30 животни. А тук често ли участвате в този празник? Ами да, участвам. Това ли са най-добрите кулинарки на Асеново? Ами има и други, ама в момента не могат да дойдат. И сме направили всичко възможно, за да покажем какво долу-горе правим в нашото село. Така, какво горе-долу правим? Ами правим си манфини, сладки, тортички, кехчета, баници. И хубава питка, виждам. И питката е най-хубава от бабата, която ни я прави на 80 години. Въпреки всичко прави най-хубавите питки в нашото село. Кулинарната дейност приоритет ли е на читалището? Ами не само. Не само, имаме и други. Нали? Ние ще участваме също и за баницата, в кое село беше, не помня, вече са ми поканени. И... А имате ли фолклорна група? Не, нямаме фолклор. Участвате само? От училището, които са в село, те си изнасят, имаме читалище и си изнасят най-различни програми там, в селото, иначе не. Хубав празник на всички. Живи и здрави! Скъпи телевизионни приятели, това беше едва първата част от всичко, което екипът ни засне по време на 11-то издание на празника на кокошата чорба в село Козаревец. В предаванията ни през следващите две седмици ще излъчим и втора и трета част от заснетия видеоматериал. А сега ви каня да ме придружите и в рубриката Етнонаходка. Останете с мен и с фолклорна трапеза до края! Вече официално сме в рубриката Етнонаходка и е време да ви представя какво ще видим и кои са участниците ни днес. И така, днес в минутите ни за находки от българската етнография ще гледаме родопска сватба.
Обичаят е пресъздаден по идея на маестро Емил Пехливанов, а участници в него са фолклорна формация Змейчани и ученици от основно училище Васил Левски, село Змейца, община Доспат. Този обичай екипът ни засне на сцената на тази годишното издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода в град Хисаря. Преди да излъчим обичая, предлагаме ви интервю с ръководителя на съставите от Змейца. Добре дошли в Хисаря. Как се чувствате в днешния ден сред всички тези хора? Чувстваме се много добре, радваме се, че се явихме, защото това са ученици от 2 до 7 клас. И повечето от тях за първи път се явяват на сцена с този обичай, нали, родопска сватба, който е, видяхте, нали, труден за изпълнение. Първо нека да уточним, че за първи път водите децата на сцените на музикални празници Еврофолк. До сега сте участвали с по-възрастните представители. Да, за първи път водя ученици на Балкански шампионат, нали, в Еврофолк. По принцип това е тяхното първо участие. Така, нека да им пожелаем от тук нататък още много участие в Еврофолк. Браво, деца, представихте се отлично. Сега нека ви да кажете повече за зрителите, какво точно представлява този обичай, кои са основните обрани лица и най-вече защо се прави. Така, този обичай, който го представихме, е обичай от моето родно село, защото в миналото сватбата в село Змейца е била една седмица, като всеки един ден се е определен за дадено нещо. Да кажем, нали, примерно, нали, първи ден стягане чиза на булката, втория ден, да кажем, примерно, стягане на младоженеца, третия ден, примерно, има конни състезания, кошия, четвъртия ден се посрежда рода на булката, петия ден се посреща рода на младоженеца, шестия ден борби, мазни борби, нали, в село. И вече седмият ден е всеобщо веселие и за двата рода, и за цялото село. И от тук вече от народопсихологията на родопчанина, нали, излиза това поверие, че едно младо семейство трябва 7 години да чуе 7 куковички. И тогава вече се смята за олегнало семейство. И ето всичко с народопсихологията. 7-дневна сватба, 7 куковички и така нататък. Как мотивирахте тези деца да се занимават с обичай? Децата ги убедих, защото трябва да се съхранява българския фолклор, трябва да се пазят традициите на нашето село и на нашата община. И на родопчанката, например, вие видяхте на сватбени обичай, че тя е преметната с червен газен плат. Това показва чистотата на родопчанката. И много реквизит показахме. Да, реквизит показахме, нали, това, което може да се покаже на сцена. И по принцип фолклора трябва да си го пазим, защото той е от нашите деди.
победи! Боже, да промоди булката! Финална минута на днешната ни среща бих искала да ви благодаря, уважаеми телевизионни зрители, че бяхте с нас през последния един час. Ще ви очакваме пред екраните и следващата седмица, когато ще ви поканим отново на разходка до Лясковското село Козаревец, където се проведе празника на кокошата чорба. И така, за днес довиждане и бъдете здрави!